не беше лош човек, беше лош с лошите добър. Добрите дни те правеше музиката, нощите парите. Просто търсеше начини да изкара от мизерията семейството си, да презареди батерията. Живот е дарно, понякога жили като стършил. Баща му си отиде и това почти го прекърши. Познавам го добре и знам, че вие мърши. Няма да сте живи за рабините сълзи да бърше. Не беше примерен в училище, дори едва завърши. Накрая си каза, нима наистина свърши. Прибра се, пусна си Тупака, после Еминем. И така седмица, месец, година, всеки ден. Окей, вярно, 3 години продаваше пико. Значи ли това, че не обичаше сестра си? Сега като я види, си пожелава нещо. Сестричке, моята параща звезда си. Обществото го третираше като престъпник, но не той, а съсера му жена си му третираше. Разбираше, че намесили се е пътник, затова не им говореше, а им рапираше. Избираше приятелките си по ум, бяха малко, другите ги чукаше и провокираше. Никой не разбра какво изпитваше, на надгробната му плоча ще пише, той се опитваше. Спомням си, че всичко беше друго, но живота с нас постъпва твърде грубо. Всъщност е живота сам, всичко сам предсака. Имах своя шанс, но твърде дълго изчаках. Той още помни въздуха на своя град, Нефтохим. Момичето, което беше always next to him, се оказа доста тона, с него не замина. И щастието от живота и с него си замина. Те му казаха очи и този път добър е, друг път няма, но приятели за него има. На 1000 човека един наистина добър е, а смъртта, приятели, точно него взима. Така че какъв е смисъла, той се питаше. Всичката лурост и гарост, която обиташе, беше лесна за възприемане. Добре дошли в колежа, як живот влиза се без приемане. Уловката е, че никога не завършваш. Заминеш ли веднъж, не се връщаш. Не се връщаш, не и без дявола да те промени. Спомни си къв беше някога. Спомням си, че всичко беше друго, но живота с нас постъпва твърде грубо. Всъщност е живота сам, всичко сам предсака. Имах своя шанс, но твърде дълго изчака. Аз спомням си, че всичко беше просто. Знам какво забиха в мен, но знам, че беше остро. Но както казват, колелото се върти, ще се отворят още шансове и още врати. Сега е по-озрял, по-видял, по-мъдър и по-успял. Сега когато се събуди, знае как да ги погледне, за да заболи и да преследне. Намира красота и в клопката, и в дъгата, но тази в локвата. Намира смисъл да бъде себе си, да казва истината не само пред себе си. Цели семейството си, дори да нямат, благодарение на тях яде от хляба. Той е луд като преди, но малко по-олегнал. Той не дава 5 пари, дори да си легенда. Той е готов да стигне и до Марс, само за да избяга от целият фарс. Готов да те прецака, за да вземе неговото и да го даде на някой, за да има той. Готов да хване втория път, за да помогне. Времето е малко, но бяга, за да стигне. За мацката си той е истински любовник, за другите е с характер на затворник. Познава хората, здрави или болни, слаби или силни, надути или скромни. Паляйки цигара, сяда до бездомник и дърпа бавно, за да се припомни. Спомням си, че всичко беше друго, но живота с нас постъпва твърде грубо. Всъщност е живота сам, всичко сам предсака. Имах своя шанс, но твърде дълго изчака. Аз спомням си, че всичко беше просто. Знам какво забиха в мен, но знам, че беше остро. Но както казват, колелото се върти, ще се отворят още шансове и още врати. Опитват да убият и последното в мене, но до тогава има много време. Хвърлят камъни, но пак се съвземам. Ставам гордо и съм готов да ги разстрелям. Имам много копалета да се вземам. За лицемерите аз съм проблема. Оставям ви затворени в тъпа схема. Спомних си колко отдадох, за да взема. Спомням си,